След вчерашното пръскане нямам кой знае какви щети. Дори, честно казано, ми е помогнато. Виждате, излизат и отдолу малки листенца. Ето. Ето. Днеска трябва да махна тия бобчета, дето са изсъхналите, като тези. И така. Между другото, забравих да кажа, че го торя с този тор, който ще видите в клипа за листодекоративни, защото там има мед, цинк, азот, там калий, фосфор, всичко, което трябва, за едно растение да се развива, най-вече азот. Така, оставила съм го на отворен прозорец, виждате. И сега ще почвам да се правя закуска и може би малко по-късно ще запиша видеото, обаче ще го кача, чакам 4 за дървото на живота и всичко за него. Като утре мисля да почна да снимам за Каланхолата видео, тъй като имам какво да ви покажа изненада.